Поривът към духовно осъзнаване, стремежът към едно откривателство и търсене на нови пътища, това идва най-напред от семейството и най-вече от майката. Така че първият будител за мен е майката. В професионално отношение будителите могат да бъдат много по един път на едно извървяване към същия този стремеж на път към съвършенство. Не мога да забравя Любомир Пипков, Михаил Хаджимишев, Константин Илиев, Джанкарло Меноти, хора, творци, които са повлиявали изключително много в моето развитие на режисьор. След това, в работата ми над партитурите, над големите оперни заглавия, как да не кажа, че Игор Стравински и Рихард Вагнер са също мои будители, по нов начин да прочитам в моето въображение техните партитури. Операта е оцеляла през вековете. В нашия технологичен век изглежда малко по-трудно се възприема. Обаче не е точно така. Маестро Карталов постоянно развива нови територии и пространства, където срещаме и нова публика. Освен на сцената на Софийската опера, ние работим и на езерото Панчарево, Белоградчишките скали, парка на Военната академия. На нашите спектакли идва публика от цялата страна и от чужбина. Така че можем да кажем, че благодарение на маестро Карталов операта става все по-популярна. Играли сме на невероятни места, дори в пещери. Тоест, това е един гений, който само академик Карталов носи. И действително маестро Карталов е един истински будител, защото той буди сетивата на хората да се отворят към истинското изкуство, към голямото изкуство, да тръгнат от малки до големи, за да бъдат едни добри хора, едни истински хора, защото изкуството е това, което прави хората добри, честни, състрадателни, човечни. И това е голямата роля на академик Карталов. Първата среща с академик Карталов беше през 1993 година и от тогава насам работим в екип с него през всичките години. Той за мен е и будител, и ментор, и човека, който ме научи, че в света няма невъзможни неща, че всичко може да се постигне, думата не може, не съществува и че отъпканите пътеки са най-скучните. Лично за мен будителите са нашите учители, съвременните учители. Тези, които ни помагат, тези, които ни изправят, когато сме паднали. Тези, които вярват в нас и ни подкрепят. За мен будител, истински будител на нашето време е маестро Пламен Карталов. Аз го срещнах в операта. Преди около 20 години станах част от неговия клас по актьорско майсторство, когато постъпих в Национална музикална академия. Това е човекът, който ме изгради, човекът, който ми помагаше, човекът, който ме научи на любов към изкуството, на вяра в доброто, на дисциплина и отговорност в нашата професия на артист и оперен певец. Той е голям творец, създаващ блестящи постановки, които носят прослава на България навсякъде по света. Както казва моят учител академик Карталов, намерението е най-важното нещо за човека и увереността, с която се постига, с която се следва. Тези думи са се запечатали още от ден първи на моето следване при него като учител и до ден днешен изповядвам тази философия. Съдбата ме срещна с господин Карталов още когато бях студентка втори курс по оперна режисура и тази среща се оказа повратна точка в моя живот. И 2008 година, когато в неговата концепция залегна идеята за създаване на детска програма, той гласува едно много голямо доверие в мене. Съответно бях човека, който да осъществи тази идея и де-факто до сега тази програма вече 15 години е основата в Софийска опера с един втори клон на концерт за бебоци. Щастлива съм, че познавам човек като него, защото той ми подаде ръка още в началото на следването ми и спомогна както за моето професионално, така и личностно развитие. Винаги ще си спомням моя пръв допир до българско заглавие. Това бе операта Янините 9 братия, която той постави на сцената на Софийска опера и балет 2018 година. Той запали искрата във всички нас, като ни напомни за нашите корени и с дълбоките ракли на фолклора. Ако не познаваме историята и традициите си, е невъзможно да ги съхраним
продължим и истински да обичаме нашето мило отечество. В една почти половинвековна творческа ангажираност и отдаденост към професията ми на режисьор и човек на оперния театър, ще кажа, че по този път, заедно с мен, вървяха много мои съмишленици, съидейници, сътрудници. И последната глътка въздух в това обкръжение на хора, с които аз работя, са моите студенти. Но ние винаги учим с моите колеги и аз винаги уча, така че винаги сме си едни вечни студенти. Честит празник на всички, които следват това вдъхновение на първите будители и да бъдат в бъдеще още повече на нашата родна земя, България.